Чакай, бе. За кого какво беше, бе? Кой пееш там, айде? Добре, айде пей. Кой сега пее? Ивана. Ивана ли са казва тя? О, браво, браво. Айде пей. Ам тъс пъстък кафе тука. Айде, Ивано, айде пей. Ама дядо мраза ти ни малко. Силно. Ще ги зърка в пола, ача, облегни се. Боли го гърба. О, браво, браво. Айде, стига. Айде. Я да видим. Другия, айде. Айде, Тони, да видим. Ще дадем подаръците. О, Бари, той дядо мраз. Бари, още малко де, малко. Айде. Трябва да са скулци бита. Ам той слуша ли мен? Едно птиче ми каза, че не слушал. Видя ли сега, Тони? Видя ли сега дядо Коли да го каза? Я да видя май турбата гола. Той не слушал. Ще слушаш ли? Ще слушаш ли? Ама обещай, че няма да плачеш. Обещаваш ли? Добре, тогава. Я да видя, дойде подаръка. Ето, подаръка дойде. Тук е. Добре. Тук е имало още две дечица, мънички. Я да ги видя. Ела. Я да видим. Тук е имало още един фъстък. Ама, Александър капа нещо. Снимайте с дядо Коли, снимайте с него, снимайте се. Айде. Снимайте се. Айде, че да дадем подаръците. Да. Че да си вара има и други деца. Да. С варител дарил. Свали мултиари. Чакай си да видим. Кес подаръци. Този за кого е? Александър капа да църмо. Аша. Този за кой е? За Моника. Къде е Мона? Айде. Тук има друг. С монта татко. Този за вас. Таткото го прати да го гледат. Добре. Ще го качим. Чакай сега, тук има. Мой телефон трябва да сложи. За Ивана и за Илияна трябва да имате. Тъй ли, добре. Ето за Илиянка. Тя тако си искаш? Тъй ли, добре, ла. Чакай, тук Бен Тенсън. Който е, ла? О, ето. Чакай, още има тъчанта, още дава. За мен няма ли, дядо Коли да? Ти си дръг. Тук е имало друго. Аз че. Тъй за Тончо. Тук има две топчици. Топчите на дядо Мраз. За кого са? За Васко и Моника. За Васко и за Моника. Браво. Я да видим сега. Я да видим тук. О! Тончо пиши. Така. Тук за Васко. Той е за Моника. Той е за Моника. Айде. За мен няма ли, ла? Той е за Ивана. Дядо Коли за мен няма Той е нищо. за Илияна. И тук За Тони пак. той е за Тончо. Свършиха подаръците моите деца. До година пак. Да си взема чантата и За да с кулцам. и да слушате до година повече подаръци ще има, нали той? Чухте ли сега? Ако не слушате, няма да ви носим подаръци повече. Аз мисля на... Да. Айде, дядо Мраз. Айде, дяга, ще го изпратя си дядо Мраз.